След жегите бури. Градушка с огромни размери опустоши Червен бряг. Нямаме ракетни площадки, трошени колите. Изпочупени са стотици коли и сгради. Ураган удари Пловдив, а днес градушка и порои потопиха Мадан. Дива мечка атакува габари край Белица. Да, явно е гладна, озряла е. Животното рани тежко жена и избяга. 9 души са арестувани при акция срещу купуването на гласове. След третия опит смениха шефа на автомагистрали. Показваме ви и стаята за спешна помощ в офиса на компанията с спалня и воден масаж. Взрив и огромен пожар в румънска рафинерия. Холивуд с голям жест към Мария Бакалова. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер с централните новини. Здравейте! Водещата тема в петък. Огромни щети след опустошителната буря, която премина през България. Градушка с големина на Юмрук падна в района на Червен бряг. Потрошени са стотици автомобили, счупени са покриви и прозорци на къщи. Само в региона са били изстреляни 280 противоградушни ракети, но без успех. В северо-западна България редица населени места останаха без ток заради скъсани жици, а в Пловдивско силният вятър повали огромни дървета. Репортерите на Нова предават от най-критичните точки. Започваме с Благой Бекриев и района на Пловдив. Благо, слушаме те. Добър вечер. Първо обаче към Мадан. Невиждана градушка удари миньорския град. Улиците побеляха. Образувалата се ледена покривка е с дебрина между 10 и 15 сантиметра. Градът буквално е потопен. Затворен е входа на Мадан. Има закъсали автомобили. Наводнени са улици, сгради и търговски обекти. В града след градушката има проблеми с мобилните комуникации. Мощната буря, по която връхлетя с нощ и Пловдив, нанесе огромни щети. Ето и подробностите. Мощната буря в Пловдив се разрази късно с нощи. Ураганният вятър чупи огромни клони. Изтръгва от корените цели дървета. Част от тях се стоварват на пътя и блокират улици. Други падат и затискат паркирани автомобили. Страшно беше. Първо падна едното дърво в началото на бурята. Имаше си паркирани коли, като удари три. Две едната беше изцяло под дървото и след това, като се засили бурята, почна падна и другото дърво. Ние също имаме кола тук и там е, отпред стъклото е счупено. Пак в сравнение с тук, страхотно. Значи 200 сигнали западнали дървета по пътните артерии и около 80-90 сигнала върху автомобили с нанесени сериозни материални щети. Дърво се стовари върху жилищна кооперация в центъра на града. Нанесе минимални щети по вторият етаж на сградата. Поривите на вятъра достигнали 100 км в час. Такъв ужас не съм преживял. Просто подкрепях до грамата, имах чувство, че се изтръгне прозорец. Ураганният вятър къса кабели. Вдига във въздуха покриви от насилва марини, рекламни съоръжения и строителни конструкции. Сигнал за паднал покрив върху ЖП линия, ЖП прелис в квартал Филипово, който и към момента продължава да се отстранява. За радост, пострадали хора няма. Градушка с големината на орех удари няколко села край Пловдив. Това очакваме, се прехранваме и не знам как ще преживяваме. Това са хиляди лева хвърлени. Да, 100% всичко е унищожено, обречени сме на глад. Ледени късове вдигнаха на крак и северозапада. Градушка, пороен дъжд и силен вятър нанесоха огромни щети. Редица населени места останаха без ток. Жицата точно тук на пътеката. Провикваме се по тоя лония да иде хляба да ни вземе. Провикваме се друг друго храната да ни донесе. Щетите са огромни. Трагедията е огромна и за земеделските производители, и за населението. Хората разказват, че на места земеделската продукция унищожена изцяло. Още 2 дни ще са нужни на службите в Пловдив, за да разчистят поражените по улиците на града след разразилата се буря. Благой Бекриев за бурята в Пловдивско. Благодарим. Щети за стотици и хиляди левове са нанесени в Червен бряг. На място започна описване на пораженията. А хората искат помощ от държавата. Мартин Георгиев по темата.
Здравейте, намирам се пред община Червен бряг. Днес през целия ден тук се приемаха заявления от хората, които са пострадали от градушката с нощи. А тя беше обилна, започна в 17 часа. Размерите й достигаха дори големината на човешки юмрук. Хиляди сгради са с счупени прозорци. Също така покривите са отнесени. Немалко са и обществените сгради, които също са пострадали. Стотици са автомобилите, по които има материални щети. Ето и картината. Така е, нямаме ракетни площадки, трошени колите. Ледени късове, достигащи големина на юмрук, се изсипаха в рамките на половин час нощи над град Червен бряг. Значи най-малките горе добеха като орех, най-малките. Значи имаше и по-голями от яйце. Най-пострадали са собствениците на автомобили в града и региона. Лилко Лилов е един от потърпевшите шофьори. Еми, има застраховка и се надяваме да покрият щетите, но не знаем какво ще кажат. Сериозни щети има и по дома му. Къщата ни беше вечерта, бяха паднали около 30 керамиди, но ние още вечерта ги оправихме, точно заради това, че ни беше страх да не би още същата вечер да удари пък друга градушка. Вече започна и оценка на щетите. И вътре са нападали неща в стаята. Мокро е навсякъде, коните си изкочупиха, не може да почистим веднага. 3000 са частните имоти, така наречени къщи. 70 са жилищните блокове в района на град Черен бряг и 50 са обществените сгради. Всичките без изключение са понесли щети. Автомобилите са стотици. Коментира се, че всеки трети автомобил в на граждани на град Черен бряг е повреден. Още в началото на деня стотици жители на Червен бряг посетиха изнесената приемна, за да подадат заявление, с които искат финансова помощ. Ами граждани на Дубчин като решето. Така, през така. Може да гледате спокойно звездите отгоре. Бедствено положение няма да се обявява. За новините на Нова, Мартин Георгиев. 9 са вече задържаните за търговия с гласове в Бургаско. Акциите на МВР продължават в цялата страна. От прокуратурата обявиха, че са образували 125 преписки и 8 досъдебни производства. Квартал Калтинец в Горна Оряховица, познат с компактното си население, тази сутрин осъмна блокиран от полиция и жандармерия. На 10 точки бяха поставени постове, които проверяваха всички автомобили. От определени адреси бяха отведени в полицията 10 лица. Съставени им бяха предупредителни протоколи. Обичайно жителите на Калтинец нищо не знаеха. Сутрин бях тук, имаше полиция, но разбрах някакъв друг случай. Бяха прибрали там някакви... Нямам написал за кого. Купуват ли се гласове тук? О, не съм чувал такова нещо. Тук не се купуват? А, то е... Кай, ще излъжа, ама не съм чувал, не съм виждал. Избори тук купуват ли се? Не, бе, не знаем даже кога са изборите, човек. Сред отведените имаше общински съветник, който повече не се появи в квартала. Нито в новостроящата се къща, нито в дома на брат му. Митко Станчев го няма! А къде е Митко Станчев? Излягал, има работа. Отишъл сутринта и явил се. Няма нищо спокойно. За купуване на гласове? Не правим такива работи. Ни правим нито измами, ни сме бургожи, ни сме никакви. Може да се махаш от тук. Ясно ли ти? Нали ти има сега брата, да си живе, какво ли е това? Няма какво. Аз имам жълтка, не се плаша от това. Добре. Не ми казвай, добри, че си тук. А в Бургас, бивш и настоящ служител на областната дирекция на МВР, са задържани при вчерашната акция срещу мрежи за купуване на гласове. Общо 9 души са арестувани по време на спецоперацията в областта. Част от тях са се занимавали с лихварство и по този начин са контролирали гласоподавателите. Образувани са бързи досъдебни производства под надзора на прокуратурата. Специално звено между прокуратурата и ДАНС ще следи за нарушения около изборите за нов парламент. Това съобщиха за Нова от Държавното обвинение. От МВР обаче са отказали да участват в тази структура. Аз не мога да коментирам отказа. Министерството на вътрешните работи не отговори на отправената от нас покана и за първи път от повече от 10 години не участват в звеното. Въпреки това се надяваме да продължи добрата практика по взаимодействие и координация между двете институции, цел гарантиране на провеждането на честни и прозрачни избори.
Искам да отбележа, че към момента, за разлика от предишните избори, не са налице разкрити от МВР случаи на групи за купуване на гласове. А от МВР излязоха с позиция, в която заявяват, че липсата на споразумение с прокуратурата не е пречка и двете институции да изпълняват законовите си задължения при разкриването на престъпления. От силовото ведомство допълват, че имат своята самостоятелност при установяването на престъпления, но сезират компетентната прокуратура. Те подчертават, че липсата на споразумение не е причина прокуратурата да не работи по докладваните от МВР сигнали. Седмица преди вота Конституционният съд реши – машинното гласуване не противоречи на основния закон на републиката. Становището идва след обвинение, че гласуването с машина нарушава основни принципи в Конституцията. Съдиите отхвърлиха и твърденията на ГЕРБ, че новите правила за сформиране на Централната избирателна комисия противоречат на Конституцията. Дива мечка нападна и рани жена край Белица. Инцидентът е станал рано сутринта, когато група хора влезли в гората край парка за танцуващи мечки да берат гъби. Кметът поиска разрешително мечката да бъде отстреляна. Антон Чавдаров следи този случай. Тони, разкажи ни повече. Здравейте, добър вечер. Огромен късмет за жената при срещата и битката и с мечката днес. Жената е носила своето бебе в традиционната за Белица раница на гърба по време на битката с мечката. Детето не е пострадало, а според експерти мечката не е завършила с фатален край своето нападение, именно защото се е активирал родителския инстинкт, който е смекчил жестокостта й. Иначе се разбра, че групата гъбари по принцип се е придвижвала в гората, използвайки пиратки, които е гърмяла, за да сплашват дивите животни. Днес обаче такива бомбички никой не е носил в себе си и по този начин жената се озовала в леговището на мечката, без животното да разбере. Всичко за инцидента разказваме в репортажа. Тази сутрин около 7 часа жената заедно с голяма група берачи на гъби влиза в гората. Всички тръгват в различни посоки. Изведнъж в храстите жената се озовава очи в очи с мечката. Следва жестока борба. Видях мъжи. Беше все още изплашен, каза поразхвърлия в босна я, тя паднала по корем, тя раздърпала още и след виковете на другите хора, които са присъствали там, я оставила и тръгнала. Жената е транспортирана в болницата в Разлог, без опасност за живота е. За пръв път виждам рани от мечка, личи си, че са доста сериозни. Веднага след инцидента горски служители влязоха в гората, за да изтеглят оттам всички берачи на гъби и туристи. Оф, страх мами. И аз затова и си бегам. Тръгваме към мястото на инцидента заедно с служител на парка, който е бил сред първите, оказали помощ на жената след срещата с мечката. Сутринта това дращане беше абсолютно прясно следа от този вид екземпляр. И оказахме първа до лекарска помощ, като се наложи да дадем болкообезболяващи медикаменти. Кметът на Белица официално поиска разрешение за отстрел на мечката. Правя го с цел да запазя живота и здравето на хората и да успокоим всички гости и жители на града. Човека е бил в територията на мечката. Така или иначе обаче животът и здравето на хората би следвало да имат приоритет. И следите от мечката. Според експерти единственото, което може да е накарало мечката да нападне жената е фактът, че се е оплашила. Когато се намират в неговата територия и животното не е видяло човека, който е приближавал, най-вероятно това са вариантите, които могат да предизвикат някаква такава реакция от страна на животното. В района често са забелязвани и други мечки. До сега обаче нападения срещу хора не е имало. Все още официално разрешение за отстрел на мечката не е дадено от Министерството на земеделието. Очаква се такова разрешение, вероятно да бъде дадено в близките часове. Междувременно стана ясно, след посещение на областния управител при ранената жена, че най-вероятно на нея ще бъде осигурен психолог, за да се справи по-лесно и бързо с психологическите травми след инцидента днес. Антон Чавдаров за акцията в Белица. Благодарим. Окончателно смениха ръководството на автомагистрали. Ресорното ведомство направи няколко опита да впише ново ръководство, но два пъти съдът отказваше. Мотивът беше, че управителният съвет трябва да бъде от петима членове, а не трима, както предлагат от Министерството. Бившият изпълнителен директор обаче обяви, че отново е подал документи за шеф на дружеството, а служебната власт показа стая с спалня, която се ползвала в дружеството. Добромир Николов разказва.
По време на ревизия в сградата вчера, новото ръководство на автомагистрали открива необичайната стая. Тя е луксозно заведена. По документи се води стая за медицинска помощ. В нея има смарт телевизор, голямо легло, гардероб, маси и диван, както и душ кабина с масаж. Със сигурност не е стая за спешна медицинска помощ, както е по заповедта и както би трябвало да бъде. На хората това им прилича масово на хотелска стая. От предишното ръководство обясниха за нова, че по закон са били длъжни да имат подобно помещение. Тази стая, мисля, че даже се ползва преди месец на една служителка и при уша падна ниско кръвно, водеха я там, така ми докладваха. И още, по рафтовете на гардероба има кутия с бомбони, чехли, както и бисквити. Ако наистина е стая за спешна медицинска помощ, е редно да е в по-низките етажи, ако се наложи да бъде изнасян човек на носилка, например, как ще стане от седмия етаж? Вчера имам кутия бомбони снимани. Днес вече имаме и чехлички, и душ гел. А сигурно до вечера не са се сетили просто да сложат и някой презерватив. Тази стая използвала ли се за стая за интимни услуги, ако мога така да се изразя? Боже, моля ви, от достоинството ми да отговарям на такива въпроси. От новото ръководство на автомагистрали са открили документи, че само част от мебелите в тази стая струват 8000 лева. Колко обаче бил стоиността на целия ремонт не се знае, тъй като е правен заедно с останалите помещения и липсват отделни фактури. Достъпът до тази стая е бил твърде ограничен. Колкото до дружеството, след многократните опити на ресорния министър, автомагистрали вече има ново ръководство. Днеска съм щастливо разведена. За новините на Нова, Добромир Николов. Няма спиране на строителството на автомагистрала Хемус. Това обяви министърът на регионалното развитие Виолета Комитова. Така в момента се строи в 3 от общо 9 участъка на трасето. Близо 4 милиарда лева са одобрени за строителството на магистралата. Наталия Гирджикова следи този казус. Добър вечер, Наталия. Добър вечер. Строителството на автомагистрала Хемус няма как да бъде завършено до 2024 година, казват от регионалното министерство, тъй като в някои от участъците поне още 2 години ще текат процедури по отчуждаване на територии. Изпълнението на Хемус е възложено на автомагистрали, като дружеството е получило авансово за строителство 1 380 000 000 лева. От тях 675 милиона лева са раздадени на фирми за материали и техника. Според бившите управляващи, с авансите са фиксирани цените от преди години и по този начин са спестени стотици милиони левове. 51 км. Толкова е дължината на първите три участъка от автомагистрала Хемус, на които строителството продължава. За участъците от 1, 2, 3 до 6 сме си одобрили едни пари до около 2 милиарда. За участъците 7, 8 и 9 с друго министерско постановление сме си осигурили от държавата 1,8 милиарда. Шест от участъците с дължина 170 км обаче разрешение за строеж няма. Така няма как да бъде спряно нещо, което не е започнато, казва министър Комитова. Никой не спира строителството. Кой обаче може да го спре? Първо могат да го спрат фирмите, които могат да кажат на своите работници: нямаме пари за заплати този месец. Това ще бъде една лъжа, защото те имат много пари. Бившите управляващи отговориха от пътния възел Ловеч-Плевен. Там Николай Нанков отхвърли обвиненията и ги нарече внушения. Дайте малко по-сериозно, колеги, защото 2 месеца процедурите по отчуждаване, тереното обезпечаване на изграждането на трасето е спряло. Ако така ще я караме още месеци, магистралата наистина ще е обречена в следващите 7, 8, 9 години да е на подобно дередже. На магистрала Хемус експертите се натъкват и на други нарушения при изграждането на лот 3 и 4. Там са увредени около 84 декара горски площи. А вместо да се извозват на специализирани депа земни маси, те са изкарвани в най-близките ниски участъци. По този начин е направен някакъв жалък опит да се спестят парите за извозването, транспортирането и депонирането на земни маси за сметка на екологията. По случая са назначени още проверки. За новините на Нова, Наталия Герджикова. Нов протест пред ДНСК. Този път се събраха граждани, купили апартаменти на зелено от търговското дружество Нове Хомс. Причината за протеста е принудително спряното изграждане на жилищните сгради. Те наричат проверката на строителния контрол, цитирам, тенденциозна, и настояват за нова проверка. По думите им, към момента са засегнати над 230 семейства, които вече са платили по 70% от стойността на жилищата. Платили сме 70% от сумата на апартамента.
и сега очакваме ДНСК да се смили над нас. Аз и съпругата сме предплатили 110 000 лева за 70 квадрата апартамент. За съжаление, в този случай аз нямам полезен ход, тъй като има произнасяне на съда. Ние нямаме основание да оспорваме съдебното решение. Нездравна тема – данните за разпространението на COVID-19. 73 нови заразени при направени близо 14 000 теста. 163 души остават за лечение в интензивно отделение. Починалите за изминалите 24 часа са 6-ма, оздравелите повече от 270. Поставени са над 12 000 дози от ваксините срещу COVID-19. Здравните власти представиха новосъздадения обществен съвет по вакцинация към министъра. Основната му цел е да насърчи имунизацията срещу коронавирус. Марина Малашева по тази тема. В Обществения съвет влизат представители на религиозните общности, пациентски организации, журналисти, здравни медиатори, както и хора от сферата на изкуството и културата. Негов член е и председателя на закрития вакцинационен щаб, професор Красимир Гигов. Трябва да се търсят нови начини за достигане до обществото. Как обаче хората от новосъздадения съвет ще мотивират населението да се имунизира срещу коронавируса, за сега не е ясно. Това, на което разчита здравния министър, е техния авторитет. Това е мисия, не е административна задача. Членовете на Обществения съвет смятат, че към момента не се знае достатъчно за ползите от ваксините и предразсъдъците вземат превес. Смятам, че говоренето не беше правилно. Не може да се говори «вакцинирайте се». Това е все едно аз да се обърна към жените и да им кажа: жени, раждайте деца. Нещата не се получават по този начин. Аз самата съм успяла 2 души да вакцинирам с моите собствени усилия. Надявам се с усилията на този обществен съвет да ги направим не 2, а 2 милиона и много повече дори от това. И докато съветът тепърва ще набелязва конкретни действия за насърчаване на вакцинацията, риска от нова вълна на епидемията остава. Измамното спокойствие, на което се наслаждаваме през летните месеци, малкия брой на новозаразените случаи, намаляващия брой на хоспитализации и прочие, това е измамно спокойствие. Не е в контрола ни епидемията. Основание за това дава новия Делта вариант на коронавируса, който вече е в България. Това, което можем да направим през тези летни месеци, докато в България все още нямаме никакви проблеми, е действително да се вакцинираме. Междувременно членове на консултативния съвет отправиха критики, че има лекари, които се противопоставят на ваксините и разколебават пациентите. За новините на Нова, Марина Малашева. Външното министерство с остра позиция срещу публична изява на член на Младежкия съюз на ВМРО ДПМНЕ в Северна Македония. Дипломатите ни определят като поредна провокация изказване на Драган Гюровски, в което той отправя обиди и неверни твърдения, както и вулгарни квалификации към България и българите. С това целенасочено се насажда омраза към страната ни, се посочва в съобщението на ведомството. Гръцките власти са започнали да пропускат леки автомобили, автобуси и камиони през пункта Илинден Ексохим. Това съобщиха от гранична полиция. Трафикът ще се извършва през цялото денонощие. На 24-часов режим започва да работи и граничният пункт Маказа. Един човек е загинал, 5 са ранени при мощен взрив в най-голямата петролна рафинерия Петромидия в Румъния. Съоръжението се намира на около 20 км от град Констанца и е на около 180 км северно от Варна. От кадрите се вижда как гъст дим кълба се издигат над високите пламъци. Единият от ранените е с 45% изгаряния по тялото. На мястото на инцидента са изпратени 8 пожарни коли, 2 линейки и мобилен екип на интензивна терапия. Заради задимяването властите съветват хората да не доближават района в радиус от 1 км. Предполага се, че пожарът е възникнал след технически проблем в инсталацията за производство на дизелово гориво. От българското екоминистерство обявиха, че няма данни за замърсяване на територията на България. България не изпълнява минималните стандарти за спиране на трафика на хора. Това е изводът на Съединените щати в годишния им доклад. В частта за България пише, че има редица проблеми. По-малък брой трафиканти са давани на съд, а само 29% получават ефективни присъди. България не идентифицира жертвите на трафика на хора и не им помага, пишат от Външното министерство във Вашингтон.
И още, корупцията в полицията и съдебната система също възпрепятстват процеса, допълват от Съединените щати. 12-годишно момиче влезе в отбора на Великобритания за Олимпийските игри в Токио. Скай Браун ще представлява страната в състезанието по скейтборд. Когато започне първата ѝ надпревара в началото на август, тя ще бъде на 13 години и 11 дни. Така ще подобри рекорда за най-млада участничка на лятна олимпиада. Въпреки крехката си възраст, Скай Браун е водеща състезателка в своя спорт. Тя има бронзов медал от световното първенство и други призови класирания. Надявам се да срещна много известни атлети в Токио и много най-различни хора. Например, любимата ми спринтьорка Дина Ашър Смит. Много е готина. Или гимнастичката Симон Байлс. Надявам се да срещна най-различни известни личности. Поредно признание за българската актриса Мария Бакалова. Тя е сред поканените да се присъединят към Американската академия за филмово изкуство и наука. Ако приеме, българката ще има право да гласува за водещите филмови отличия до година. Тази година академията е отправила покана за членство към 395 души, за разлика от предишните няколко години, когато броят им надхвърляше 800. Постоянният представител на България в Европейския съюз Димитър Цанчев става шеф на европейската делегация в Израел. Новината съобщи върховният представител на Съюза за външна политика Жозеп Борел. У нас протест туризма, туроператори и хотелиери по Южното Черноморие не одобряват новите правила за влизане в България. Бизнесът дава срок до 7 юли и ще обмисли организирането на протест. Цеца Алексова разказва. Туристическият бранш по Южното Черноморие е недоволство срещу вече действащата заповед за зониране при влизане на чужди туристи в България. Смятат, че новите правила не гарантирали спокойствието на чуждите им партньори. Тази зоналност анулира всякаква прогноза за нашите партньори. Знаете, че тази заповед и съответно попадането на държавите в различните зони ще се актуализира всяка седмица. Още вчера партньори от Украина и от други пазари ми звъняха и казваха: добре, а какво се случва? Ние продаваме България, имаме резервации. Ако по тези много неясни критерии в заповедта ние попаднем от оранжева в червена... Трябва да има и предвидимост. Не може от днеска за утре. От днеска за утре не се прави бизнес. Притеснени са, че правилата за влизане на чужди граждани у нас се променяли твърде често, а пакетите се оскъпявали заради PCR тестовете и това водило до отмяна на резервации. Какъв процент се отказва? 20-30% за момент. Имаме и за Турция, имаме и за Гърция. Основно чуваме Черна гора като дестинация. Настояват в срок до 7 юли да се върнат старите правила за влизане в България. В противен случай заплашват с протест. Явно обещанията на Министерството на туризма, явно тази заповед не е правена с никакви консултации с бранша. Продължаваме по стария начин. От Министерството на туризма обясниха, че просто изпълняват здравните разпоредби. За новините на Нова, Цеца Алексова. А от Здравното министерство обявиха за Нова, че списъкът на държавите по цветови зони ще се преглежда веднъж седмично и при необходимост ще бъде обновяван всеки понеделник. Това щяло да позволи на хората да планират пътуванията и почивките си. Студентите у нас са два пъти по-малко от максималния капацитет в университетите, а близо половината от приетите не успяват да завършат висшето си образование. Тези и други дисбаланси отчита изготвената национална карта на висшето образование. Какво още е записано в документа от 500 страници? Анна Мария Конова се зачете. Слушаме те. Здравейте! Един от проблемите, които се забелязват, е, че над 50% от студентите у нас се концентрират в 8 от общо 53 специалности. Иначе казано, образователната ни система произвежда най-много специалисти по икономика, педагогика, администрация, управление, медицина и останалите, които виждате. В същото време обаче специалности като математика, металургия и химия не успяват да запълнят местата и там се усеща недостиг. Дисбаланси има и на териториален принцип. Така в региони като Северозападния и Югоизточния достъпът до висше образование е силно ограничен, тъй като 27 от висшите училища са в Югозападният регион, в който влиза и столицата. Тук се обучават над 94 000 студенти.
Това е паста за зъби. Татяна напуска родното Гурково, за да продължи висшето си образование в столицата. Срещаме я в лабораторията по инженерна химия. Измерихме гъстотата на паста за зъби. След 2 седмици ще защити дипломната си работа по специализацията си. Всеки, който ме пита какво учиш, като кажа, че уча химия, и те казват, оле, ужас, нали, това е много трудно. Да, трудно е, но когато учиш, интересно ти е, нещата се получават. Сложили сме пробата тук, върху повърхността. Да има своя собствена козметична компания, пък е мечта за Боряна. Козметиката и битовата химия са доста развиваща се сфера. Има търсене, има потребление най-вече. И докато Татяна и Боряна учат усилено, значителна част от студентите на доцент Маринова се отказват по средата на обучението. В момента, като че ли младите хора искат всичко бързо да се изучава, а няма как. А за да сме сигурни в качеството на козметиката и препаратите, които излизат на пазара, трябва да има и добри специалисти. Категорични са от бизнеса. Над 150 са компаниите в сектора, които имат необходимост от такива кадри. За да отсее силните направления и университетите, предлагащи по-високо качество, картата ги разделя на няколко категории. Професионалните направления са групирани в 4 групи според търсенето им от студенти и реализацията на завършилите. Картата няма за цел да каже какви ще бъдат решенията. Това е нещо, което трябва да направят политиците, но тя ни казва каква е текущата ситуация и къде можем да преодолеем проблемите. Общественото обсъждане на картата е до 18 юли. Близо 8000 души са лишени от право да работят и живеят самостоятелно. Причината е закон на 72 години, който поставя под запрещение хората с умствени проблеми. За дългата битка да се докаже на държавата тяхната способност да се справят, разказват Десислава Георгиева и Деян Герговски. Елица получава печат за прещение, след като израства в дом за деца с умствена изостаналост в село Крушари и сгрешена диагноза. Нямаше да мога да работя. Нямаше да мога да имам семейство, да живея самостоятелно. Фондация Свети Николай Чудотворец и управителката му Мария от Добрич променят клеймото за прещение след дългогодишни битки в съда. Мечтала съм да работя най-вече. Мога да работя с елка, на кантар, на касов апарат. Трудно нямам в работата тук. Всичко е забавно и лесно. Елица е един от 8 000 българи, поставени под запрещение. Мария и фондацията успяват да спасят едва 6. В крайна сметка България е единствената страна с подобен репресивен закон от целия Европейски съюз. Нашите хора, както ние ги наричаме, или хората с интелектуални затруднения, са наречени в закона слабоумни, и че след като човек страда от такава болест, той не може да взима решение сам за себе си. За 72 години парламентът все още не е решил проблема с този устарял закон. Законите се променят единствено и само в Народно събрание, така че ние чакаме с нетърпение то да бъде изпълнено със съдържание. Няма да престанем да се опитваме. А докато парламентът се напълни със съдържание, Мария дава смисъл на хора с умствени проблеми в своята чудна градина и стопанство, в което те имат работа и изкарват пари. Искам да стана шофьор един ден. Това ми е мечтата. За новините на Нова, Десислава Георгиева. Семейството, десетки близки и приятели си казаха последно с Богом с бившия вице-премьер Евгений Бакърджиев. На поклонението пред бившия съпредседател на СДС се стекоха десетки политици, общественици и приятели на Бакърджиев от спортните среди. Демократът издъхна във вторник след операция. Месеци по-рано е прекарал тежко коронавирус. За първи път в България уникална операция с помощта на 3D очила беше извършена в болница Лозенец. Как се сменя изкуствена става в смесена реалност? Отговорите в репортажа на Мариана Турманова и Георги Найденов. Влизаме в операционната на болница Лозенец, където в момента доктор Райков прави първата операция с 3D очила и визуализация. Това е първата подобна операция у нас, но доктор Владислав Райков има опит с това да работи в смесена реалност. Очилата са като шлем, слагат се пред очите на доктора. Има специален визир, който проектира холограми,
върху тялото на болния. Така операцията става в пъти по-безопасна. Преди това е направен скенер. Скенерът е вкаран чрез 3D модели в очилата и очилата проектират скенера директно върху пациента. Това е нещо като навигация в ортопедията. А ето и как работят очилата. В момента сме заредили целият план на пациента, който оперираме в момента. Това са неговите кости. Днеска правим едната зубедена става. Тази виртуална реалност, както виждате тук, показва всеки един детайл от коста. Хирурга може да заобиколи около коста, да я види и да види детайлите, които му предстоят да бъдат оперирани и да ги пусне в тримерното пространство или да ги изключи. Софтуерът може да подравнява изображението с точност до милиметри и навигира лекаря за детайли на операцията. Това е приложението на смесената реалност. Тя смесва два свята, реален и виртуален. Съвсем скоро се очаква подобна апаратура вече да бъде налична и в други болници в страната. За новините на Нова, Марияна Турманова. Изложба с над 200 предмета и картини, свързани с Банкси, повдигна завесата за личността на мистериозния художник. Частната колекция, изложена във Франция, е собственост на 82-годишен мъж. Той се е срещнал преди време с уличния художник, но и досега отказва да разкрие кой е. Банкси е автор както на улични творби, така и на картини, книги и обложки за албуми. Въпреки това обаче, графити художникът запазва самоличността си скрита вече близо 30 години. За щастие няма нищо тайно и мистериозно в спортните новини и прогнозата за времето след тях. Желаем ви приятна вечер с Нова, дами и господа. Довиждане. В интернет новините са на nova.bg. Новините